ако разполагаш с правилните хора и знаеш каква ти е целта, която искаш да постигнеш, ти доставя някакво удоволствие. Те са професионалисти, преди всичко са професионалисти, отдадени са на професията. Както видяхте и на място. Горда съм много, че последните 2-3 години в състава на лабораторията постъпиха много млади хора, които са с много добра квалификация, с желание за работа. Професионализма за мен е това, да обичаш това, което правиш. Още от древността военните стратези са поставили особен знак на логистиката. И справо са твърдели, че за успеха на една операция е от важно значение кога, как и с какво ще подсигурят войските и силите си. Като военно направление логистиката се занимава основно с снабдяването на армията в мирно и военно време с необходимите материално-технически ресурси с военно предназначение. Наред с стратегията, тактиката и разузнаването, тя е сред 4 най-важни елемента на военното изкуство. Важен фактор е за изграждането и поддържането на физическия компонент на военната мощ. Осъществява се чрез организиране и управление на логистичното осигуряване на войските, осъществявано от логистичните органи на всички иерархични нива в българската армия. Издаваните от НАТО ръководни доктрини, концепции, стандарти и други нормативни документи посочват 4 основни стълба, на които се гради военната логистика. Снабдяване с материални ресурси от всички класове, придвижване и транспортиране на войските и материалните ресурси, поддръжка на същите, медицинско осигуряване на личния състав. Основните приоритети в развитието на системата за логистично осигуряване се опират на усъвършенстване на структурите на всички нива, оптимизиране на дейностите, извършвани в функционалните области на логистиката. Издигна се нивото на оперативната съвместимост на логистичните структури с тези на НАТО. Изградиха се щатни мобилни логистични формирования със способности за поддържане, обслужване и осигуряване на развръщащите се войски на ниво театър на действията. Натрупа се опит за самостоятелно логистично осигуряване на формированията, участващи в мисии извън територията на страната. Основна логистична структура, чрез която се организира и осъществява съвместната логистична поддръжка на формированията от българската армия, е създадената през 2006 година бригада логистика. Първата основна функция, която изпълнява бригада логистика, това е да поддържа постоянна и висока мобилизационна и бойна готовност на бригадата и на формированията, за да може да изпълнява логистичните си задачи. На следващото място това е да извършва ремонт на въоръжението и на техниката в българската армия. И бих казал, че в състава на бригада логистика ние имаме една ремонтна база, където единствено само там се извършва ремонт на специална техника. Това е 10-та ремонтна база тук в София. На следващото място това е освобождаване от излишните боеприпаси и предаването им за тяхната търговска реализация и утилизация и елементите за тях. Едновременно с това и излишни и спаднала необходимост за българската армия материални ресурси. Другата основна така функция, която проистича от мисията на бригадата, това е да съхранява, да поддържа, да обслужва всички и раздава всички видове класове материални ресурси. Едновременно с това тя създава, опреснява и съхранява оперативните и войсковите запаси на въоръжените сили.
В базата се извършват множество ремонтни и производствени дейности, които са уникални не само в рамките на бригада логистика, но и за цялата българска армия. В цеха, в който се намираме, се извършва ремонт на всякакъв вид инженерна техника. Тук в момента се намираме до машина БАТ-М, верижна инженерна техника. Също се ремонтират трактори, високоповдигачи мотокари, всякакъв вид, кранове автомобилни, на автомобилни шасита и агрегати. Това е основното, което се извършва като ремонт тук. Няма работи, които да ни затруднат относно инженерната техника в българската армия. Смея да твърда, че просто няма машина инженерна, която може да ни се опъне. Аз все още се учи от баща ми. Но и доста работи се учи и сам. Професията ми стана хобби и продължава. Това помещение е цех за ремонт на автомобили. Един от малкото помещения, подразделения, които възстановяват техниката на българската армия до работно годно за използване състояние. Всички специалисти тук са така наречени специалисти в определени направления, най-вече ремонт на автомобилна и бронетанкова техника. Имаме няколко длъжности заварчици. Това не се извършва от такива, които ремонтират двигатели. Имаме и електротехници, които се занимават с електрониката, с елинсталацията на автомобилите, но по-голямата група са ремонт на двигатели и ходови части. Уникално за формированието е производството на индикаторни тръбички за нуждите на цялата българска армия и за общините в страната. Годишно се произвеждат 20 000 тръбички, без които учебният процес, който се води по полигоните за изпълнение на тактически задачи, е немислим. Професионализъм. Това е най-кратката характеристика за хората, които работят тук. И опит, натрупан във времето. Това е отделението за ремонт на полигонно оборудване, което се използва в учебните центрове на българската армия. Електрически табла за различни мишени, звукови сигнализатори, часовници от пулт за танково и стрелково стрелбище, захранващи блокове. Списъкът е дълъг. Основната дейност, която се занимаваме, е ремонт на изделия, които са използват в стрелбищните комплекси на българската армия. Това са пулт за танково стрелково стрелбище, установка за правене на средна мишена и различни електрически възли от изделията, които се използват по полигоните. Хората, които се занимават с дейност, с сериозен опит и професионализъм, и те са градили своите умения в продължение на доста години. Лабораторията за изпитване, анализ и контрол на качеството на гориво-смазочни материали, специални течности и горива и ремонтната работилница на Министерството на отбраната за техническото имущество за гориво-смазочни материали е съществена част от бригада логистика. За първо ниво лабораторията е акредитирана от Българската служба по акредитация по 25 показателя. Тук се контролира целият спектър от горива, смазки и специални течности, които са за нуждите на Министерството на отбраната, както и за военна полиция и военна прокуратура. Лабораторията от второ ниво е само за нуждите на войсковите формирования. При нас е трудно да влезем в някаква рутина, защото ние работим с над 200 продукта на различни търговски марки
и трябва непрекъснато да си набавяме необходимите стандарти и литература, за да бъдем на нивото на предизвикателствата, да можем адекватно да анализираме и да даваме своите мнения за съответните продукти. Другата основна мечта е, не само на мене, и на целия състав на лабораторията, ежегодно да се подновява техниката. Както ще видите, стараем се. Мисля, че така по една груба сметка, благодарение на бригада логистика и съвместно командване на силите, последните 5 години има над 500 000 лева инвестирани във вид на лабораторна техника. Очакваме да продължи в такива темпове, за да може накрая целта да бъде постигната. Най-голямата централно-снабдителна база на българската армия е изпълнителен орган на бригада логистика и основен елемент от логистичното осигуряване на българската армия. Тук се приемат, обслужват и съхраняват материалните средства, които се разпределят в формированията от българската армия. Част от дейността е свързана с контрола на съоръженията и съдовете с повишена опасност, за ветеринаро-санитарен контрол и за проверка на пожарната безопасност в българската армия. Хората, които работим, са военнослужащи, повече сержантски състав, които са точно разпределени по длъжности, а всеки военнослужащ изпълнява своите задължения, като отговаря за определен клас материални средства. Той трябва да е запознат с всяко едно имущество, как се получава, как се съхранява, как се обслужва, тяхното разпределение и завеждане на отчет. Бригада логистика осигурява с вещево имущество военнослужащите в българската армия. В състава на бригадата има 18 военни магазина, чрез които ние осигуряваме военнослужащи с дрехи. Формированието във Велико Търново е натоварено с снабдяването на въоръжените сили на Република България с въоръжение, оптически прибори, електронно-оптически прибори, както и военно-технически имущества в мирно и военно време. Тук се извършва текущ ремонт и техническо обслужване на стрелково оръжие, артилерийска материална част, тактически прибори, електронно-тактически прибори, както и производство на всякакъв вид бризентови амуниции и дървена опаковка. Тук трябва да
Извършва се проверка и дозареждане на пожарогасители с въглероден двуокис и прахови пожарогасители, както и хидростатично изпитване на бутилки с вместимост от 2 до 12 литра. Тук се приема и цялото въоръжение от българската армия и системата на въоръжените сили, което е предназначено за брак, както и се извършва техническото му бракуване. Уникалността на базата се заключава основно в това, че тук са комбинирани абсолютно всички необходими способности за покриване на пълния жизнен цикъл на една система въоръжение. Имаме възможности за съхранение, възможности за техническо обслужване, ремонт и консервация. Сама по себе си базата е единствената, която е профилирана изцяло в направление въоръжение и се занимава с това. В формированието се поддържа постоянна експозиция от въоръжение, стрелково оръжие, артилерийска материална част, оптически, електронно-оптически прибори и хладно оръжие. Уникалността на колекцията е такава, че тук съществуват оръжия от 19 век до 21 век. Има образци, които са били на въоръжение в нашата армия и в чужди армии. И едно от нещата, които са най-уникални, това е танка, който се намира зад мен. Това е танк Т-62, единствения запазен в българската армия в музейно състояние с 115 мм гладкостволно оръдие. Формированието в село Ресен е база за съхранение на резервни части за осигуряване на автомобилното и бронетанково въоръжение на българската армия. Останалите задачи, които изпълнява формированието, съхранява автомобилни части за над 10 марки автомобилна техника, която е на въоръжение в българската армия, текущо доволствие, включително от двигатели и мостови до общо разходни материали, които се използват при експлоатацията, ремонта и поддържането на техниката в армията. Отделно има поставени задачи чрез консервационното отделение, което извършва консервация както на оперативните и войскови запаси и части, които са заповядани и заделени, така и на текущите автомобилни части по отделен график, който се е година за година и се изпълнява месец по месец от старшината, който е началник на консервационното отделение. В парковата територия се съхраняват автомобили и работилници, които са заповядани и отделени с отделна заповед на командира на бригадата. На тях според прогресивния план за 5 години се извършва контролен пробег на 10 машини на година, следствие на което всичките се минават преконсервация и се консервират наново. Военното формирование Царева ливада е единствената база за съхраняване на технически средства за ядрена, химическа, биологическа защита и екология. Тук работи ремонтно-градировъчна линия, която извършва текущ и среден ремонт на дозиметрична и електронна апаратура на въоръжение в българската армия. Ремонтно-градировъчната работилница служи за извършване на текущ и среден ремонт на дозиметрична и електронна апаратура, която се намира на въоръжение във военните формирования от българската армия. На територията на военното формирование има склад за временно съхранение на радиоактивни източници за нуждите на българската армия. Във военното формирование се съхраняват индивидуални и колективни средства за защита на дихателните органи и кожата,
колективни средства за защита, запалителни и димни средства за защита и средства за тяхното използване, както и химически вещества. Госпожо лейтенант, през изтекналото денонощие происшествие специалист по пожарна безопасност стар сержант Кунчев. Здравейте, Кунчев. Здравейте, господа. Съхранението на боеприпасите, на горивосмазочните материали, на тези специалните горива, това е изключително сложно и опасно. Тоест, трябва да се спазват всички регламентиращи документи, които са записани, да са пожарообезопасени районите. Така че това е едно от най-важните задачи, бих казал, и най-отговорните, които изпълнява бригада логистика. Мисия на формированието в Брацигово е участието в логистичното осигуряване на Министерството на отбраната и подчинените му структури, както и военните формирования от българската армия с гориво-смазочни материали и техническо имущество за тях. Също и със специални течности, необходими за мирно и военно време. А така също и за участие в операции и кризи от различен характер. Една от основните задачи, които изпълнява формированието, като изключим задачата по снабдяването с гориво-смазочни материали, е контрола на качеството на съхраняваното гориво, който включва процес при самата доставка, непосредствено по време на съхранението на горивото, както и по време на раздаването на формированието от българската армия. Съхранението на боеприпаси за българската армия изисква стриктно спазване на регламентиращите документи. Мисията на военното формирование е да осигурява българската армия с боеприпаси комплектни при участие на българската армия в операции на НАТО, в операции за защита на териториалната цялост на Република България и осигуряване също с боеприпаси в мирно време на войските. Основната дейност по осигуряването на мисията се изразяват в следното: поддържане на боеприпасите в техническо изправно състояние, пожарообезопасяване и взривообезопасяване на района на формированието и поддържане на бойната готовност на поделението. Боеприпасите се съхраняват в три вида складове: обваловани, вкопани и подземни. Военното формирование с това се отличава от останалите военни формирования, че има подземни хранилища. Това допринася за повишаване на безопасността на съхранението на боеприпасите, повишава уязвимостта от външни въздействия на самите боеприпаси, което това е един добър плюс за самото съхранение на боеприпасите и поддържането им в техническа изправност. Дейностите, извършвани във военното формирование, са пряко свързани с планираните годишни месечни мероприятия и допълнителни поставени задачи. На база мисията, функциите и основните задачи на формированието е видно, че изпълняваните задачи в формированието са различни по естество и характеристики. Затова е необходим специално обучен личен състав с високи професионални качества. За изпълнение на всички дейности в формированието, формированието е разделено на сектори. Сектори за съхранение на инженерни боеприпаси, сектор за съхранение на инженерни имущества и материали и група за съхранение на машини на инженерно въоръжение. Основни дейности, допълнителни за формированието, са и всестранното осигуряване на формированието в логистично отношение. С тази задача е натоварено отделение логистично осигуряване. Формированието успешно изпълнява и всички мероприятия по въвеждане на информационната система за управление, логистика на българската армия. Съхранение, физическо обслужване и ремонт на въоръжение, техника, запасни части, боеприпаси, радиолокационна техника и въоръжение е мисията на формированието в Карлово.
Притежаваме хранилище с възможности, многократно превишаващи възможности на стандартните хранилища, изградено е 1989 година за съхранение на запасни части на радиолокационна техника. Формированието съхранява техника и въоръжение от различни видове, бойни машини, радиолокационна техника, транспортни машини. Също съхраняваме боеприпаси, артилерийски боеприпаси, стрелкови боеприпаси. Извършваме техническо обслужване и ремонт за същите. Транспортният батальон е мобилната част от състава на бригада логистика. Неговата задача е да осъществява организирането, планирането и провеждането на логистичното осигуряване на формированията от българската армия. Батальонът има 4 декларирани формирования от пакета цели за способности 2017 година. Съгласно доктрината за логистика, батальонът е натоварен с 4-та линия за логистично осигуряване на формированията от състава на българската армия. Изискванията към личния състав са, освен да бъдат добри специалисти, подготвени за съответната дейност, която трябва да изпълняват, те трябва да бъдат и добри професионалисти, отговорни военнослужещи, защото задачите, които изпълняват, са свързани с боравенето с техника, тежка техника, спазването на необходимите мерки за безопасност. Нещо повече, всеки един офицер от състава на декларираното формирование трябва да притежава сертификат за станак 6001 на ниво 4 двойки. Това е във връзка с осъществяването на необходимата и добра комуникация с колегите от съюзните сили при изпълнението на съюзни съвместни операции. Подготовката, осигуряването, планирането, организацията на декларираните формирования е дълъг и сложен процес. Това изисква необходимите знания, умения и квалификация, а поредицата от учения усъвършенстват действията на личния състав и техника. В края на 2020 година предстои и сертификация. Професионализъм какво означава? Да познаеш регламентиращите документи, да спазваш всяко едно правило, което е записано в тях, но аз мисля, че за да си професионалист, първо трябва да обичаш това, което вършиш. Ако изпитваш любов към това, което вършиш и си отдаден на това, което вършиш, мисля, че тогава може да кажем, че ти си професионалист в тази област. Освен, че си запознат теоретически, практически, но ти трябва да обичаш това, което правиш. Пък аз, като командир на бригада логистика, бих казал, че обичам да правя това, което правя. За мен е важно личният състав да бъде мотивиран, да усеща, че има подкрепата ми и аз да имам подкрепата на командващите на съвместното командване на силите, той пък на Министерството на отбраната, защото всичко е свързано. Тоест, основното е мотивацията на личния състав и подкрепата.